играм Hungry Shark. Като нещо ми заби играта и директно ме пусна при някаква медуза човек, което е отвратително, но аз го изях това нещо, така че също не мога да си ядат медузи, ама като гледам нищо не ми направи. Трябва да внимаваме с по-големите, обаче някой ми каза, че ако получим Gold Reef, можем да ядем всичките риби. Така че нещо ви ще проверим това, както и още едно нещо, което аз знам. Че можем да намерим някакъв таен портал, който ни води към Титаник и там има пингвини хора, които да ядем. Също така, друго нещо, което знам, е, че има някакво нещо, дет ни изстрелва във въздуха. В смисъл, намираме нещо, като стата му, то ни изстрелва във въздуха и там има неща, които да ядем. Също така можем да ядем от лодките, което е интересно, между другото, ще можем да ядем от лодките. Като ни даде някаква лодка, ние просто се опитваме да скачаме върху нея и така можем да изядем хората, но добре, това ще го проверим също, като ни даде лодка. Между другото, аз играх малко извън кадър и ми даде такова. Някакъв човек, дето се спуска в клетка и мисля, че точно това ми даде сега. Който ме стреля, обаче имаше един, който не ме стреля, може да го такова. Може да го изям, смисъл, ако много бутам клетката, той може да падне и да го изям, доколкото знам, като беше интересно, обаче трябва да бягам, защото той човек е някакъв лут и ме стреля. Но аз съм твърде малко кръв, просто трябва да ям. Хора умряха, така че се пускаме наново. Също така искам, между другото, като се пускаме наново, да видим кои са акулите, които можем да вземем по-там. Сега сме на 10 лева, доколкото разбрах. Да, ето. Искам да видя кои са акулите, които можем да вземем. Предполагам някакви... Нямам си идея, човек, сега ще ги видим, смисъл, тук са просто, нали, рекорди и друго. Значи, това е първата, която е... Reef Shark ми ще трябва това, тук де го имаме е Mako Shark. А това е другото нещо, което скоро би трябва да вземем. Добре, окей, това имаме това. Тата ми харесва. Така те вече са заключени нагоре, да можем да ги видим как изглеждат. Това си е направо като някакъв дракон. Омага хора, вижте, това е супер силно според мен. Това е много неприлична кола, да ви кажа, тези много неприлични коли. Electric Shark ли е това нещо? Electro Shark, да. Ice Shark, между другото, не ми прилича на кола, както и другите де. Това е Roll Shark, което добре. Това е Pure Shark. Да, Pure Shark е доста страшно, така се каже. Това е Навал. Добре, не знаеш ли. Това е Ghost Shark, който буквално е дух, който е добре. Който е интересно. Sharkleton, добре. Това е Leer Shark, добре, хубаво е. Между другото, не ме харесва. Това са Фин и Фини. Фин и Фини. Ако шути какво е това, куща ми даки, то просто лая и прави нещо, не знам. Така ще трябва да съм бърз с епизод, защото трябва да го разходя и да го нахраня. Вижте това с тези, които според мен няма да са чак толкова силни, но пак много силно ще са от тези. И това е Хорсия. Okay. Това нещо няма общо с акулите, но мисля помня там да го вземем, когато можем. И като цяло, когато ни го даде, сега ми се спром отново с тази акула. Разбирате, но тук има апгрейд. Хора, апгрейдваме. Добре, апгрейднахме. Нещо не мисля повече. Нещо друго тук да има случайно да се прави. Да, може между другото да вземем тази кола. Имаме парите, но мисля да вземе. Мисля да живеем с тази, така да се каже. Щях да си изпусна камерата на носа, човек. What? Добре, това, значи...
Тук имаме Алън за 7 дни, който между другото нямаше там. Окей, да. Алън ще го вземе на 7-я ден, така ще трябва да играем на 7 дни подред. Той Алън, между другото, къде беше? Тук никъде не видях да има Алън или нещо. Някой от те може да е бил Алън, да ви кажа хора, защото... Това е Big Daddy, между другото. Не му почекам имената. И се шапи. Да, това е Алън, който може да обучваме на 7-я ден, безплатно. Не за 7 дни, както аз мислих. Въпреки че може и така, не. Това е Алън. Това е Моби Дик. Това е Лео, който... Лео не е много симпатичен, защото... Да, ако се загледате тук в квадратче, можете да видите Лео също колко е страшен. Така се каже... Окей, това нещо тук, кое че пак не... Не си. Добре, ясно. Сраки. Окей, това е... Абищ шарк, добре, да. Това е кракен, но то си личи, че това нещо е кракен, а не някаква нормална акула, така се каже, някаква нормална риба, а си е кракен. Което, да, леко почта, но малко и глежда като сепия, така че... Умини, добре. Това е моят почти името. Шарк на рок, добре. Да, това е малко странно. Електрошарк го видяхме, но той е силен, може би. Също така Айшарк го видяхме и него. Сега ето една е първата акула, ето е втората акула и можем да вземем тази. Хора, окей, let's go, вземем я. Какво е това? И тук пише, че тя може да яде другите акули. Че какво ми става? Може да яде другите акули и отровната риба лъв. Между другото, рибата лъв в реален живот е доста опасна. Това нещо само се отбелязва и се маха. Добре, да, окей. Let's go. Влизаме да видим какво слуша тази акула. Предполагаме по-бърза и да, както пише, тя може да яде тези отровните. Тоест нещо отровно може да яде и други акули. Пише. Също така и рибата лъв, която е доста отровна в реалния живот. Разбира се, мисля, че всички знаем за рибата лъв. В случая някой не знам. За това ви говоря. Дете изстрелва и ние трябва да ядем някакви звезди, има някакви хеликоптери, които са мясти. Някакви други обстишък. Но пък това може да е полезно тези звезди, доколкото знам, Защо? Добре. Оправих се. Обаче започва да такова. Това, че тази акула има нужда от повече храна, аз току-що изядох един парашутист, един човек, така се каже, който летеше с нещо. Не знам с какво беше това. Мога хората, чак къде ни пусна, гледайте. Аз изядох акулата без проблем. Обаче ми се струва, че тя по-бавна от миналата акула и не мога да скача. Човек, аз затова ли си дядох пари за някаква дефектна акула? Гати дефектната акула си акулки. Или просто аз не съм разучила всички бутони в играта, защото игра от една седмица, да се каже. Също е от една седмица, да повече време, от един месец, да кажем, горе-долу. Не мога да ви кажа всъщност. Пък сме доста по-бързи, да ви кажа всъщност. Давай. Доколкото разбрах, може да излизаме да слуша с най-силната акула, но не знам колко е вярно. Ако искате, мога да го проверя, разбира се, за вас, защото за вас всичко правя. Ако искате, ще направим една четвърто и го предизвикателно на планета Земя. Така че излизаме да слушате. На лодката май някакво почество. Смисъл, може и да има нещо... Как се бърнахме. Това беше супер забавно. Така, обаче имаме един проблем, че тези неща ще ни нападат, ние ще сме толкова силни. Не ми изяждай.
Хора, може малко да излизаме, защото доколкото знам, това беше само с малко шарка. В този случай видно не може. За малко шарка, доколкото знам, може, защото бяхме излизали съвсем малко, защото съм изто повече не може да има малко повече от тази беше. Хора, умираме. Умираме! О, мага, това пак не стреля. Как ме стреса, човек ми си чекота ни умира нещо от сърце. Мога да изям тази акула без проблем и това май не трябваше да го ям, но добре, да. Между другото, още не се бе получи голтъръж да проверим това нещо, което ми оказа един човек. Че ако получим голтъръж, можем да изяжем най-големите риби, ще кажа най-големите акули, но най-големите акули дори не са тук, чекайте с някъде много надълбоко. Ама не са много надълбоко. Супер мега гига надълбоко са те. Така че сега отиваме толкова на дълбоко хора, за да ги видим. Така че let's go. Да, това е подводицата, която ви казах, че ни стреля. Така че трябва да я отбегнем по някакъв начин. Някакси, ако може. О, не, човек, умряхме ли, бе, да се не видим. Окей, се живеха с последни дъмя, да, доста често ги дават, така че не е проблем. Ето тук надолу хора, ако седеме, има гигантски рак, който можем да изядем, защото в момента е една от най-силните акули. Мисля, електрошарка е със сигурност 50 милиарда път по-силно от тази, ама... Добре, това е токсичен газ или нещо такова, не знам как раз се минат през него, но те си живеят тук в тази дълбина, където има риби, за да се нахраня. Не. Отново умряхме, но горе-долу успяхме да разгледаме. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала с камъката, да оставите по един лайк и чао!